Дами и господа, вашите аплодисменти за Ангел Русев! Ангел Русев, боец, който ще изиграе вторият си професионален матч. Първият беше загуба, а в неговия гъл легендарният професионален боксер Асен Василев. Този матч дълго време се подготвяше, но се отложи няколко пъти заради ангажиментите на съпарника на Ангел Русев, Милен Паунов, в чужбина. Подветете ми Ангел Русев. Нека видим кой ще бъде неговият опонент на ринга тази вечер. Уважаема публика, нека посрещнем Милен Паунов! Един от най-успешните бургаски боксери, Милен Паунов на вашите екрани. Той направи страхотна изненада през юли в Англия, когато нокаутира не победения Айзък Ли. Това беше първи успех за Милен Паунов от доста време насам. Дами и господа, в синият ъгъл на 35 години от София, състезател на Асен Василев, посрещнете Ангел Русев, мечката! В червеният ъгъл на 40 години от град Бургас, представител на клуб Роял Бургас, треньор Захари... Няма фамилия. Каква е фамилия? Захари Мутавчиев. 10 загуби, 6 победи, 5 от които с нокаут. Аплодисменти за Милен Паунов! Рефер на ринга ще бъде Георги Иванов. Георги Иванов, един от най-опитните български професионални рефери, ще следи за правилата. 4 рунда, тежка категория. 6 победи, 4 нокаути, 14 загуби има Милен Паунов, но почти всички негови срещи са в чужбина. Спечели преди години боксовия турнир Bigger's Better в една вечер, 8 бойци. Трябваше да определят шампиона, а Милен Паунов на 2 пъти успя да вземе тази надпревара. На 40 години е бургазлията. Дебютът му беше през 2014, преди това беше многократен шампион на България при аматьорите. За последно игра на Max Fight през 2019 срещу Младен Манев Нинджата. Размяна на леви прави. Брата на Ангел Русев е бивш боксер, тренирал в школата на ЦСК. Атаки в тялото, след това и десен апъркът, точен беше Милен Паунов. Ляво коше в целта, браво на Ангел Русев. Той успя да добави и още един ляв прав. Отпуска лявото ковше на Милен Паунов. Възпитаник на най-успешния бургаски клуб Победа. Клуб, от който са излезли толкова много големи имена. Опит за ляво круше. Два апърката в тялото на Ангел Русев. Дясно круше в целта. Много хубава комбинация на Милен Паунов. Ангажира гардана. Русев с тези удари в тялото и след това изстреля крушето в главата. Дясно круше в целта, след това и ляво. Проблеми за Ангел Русев в средата на първия рунд. Тръгва с левия си прав Русев. По време на гала черта Max Fight Ангел Русев празнува своя 36-ти рожден ден. Дали ще се поздрави с успех? Ще разберем след мъничко. Макар че Милен Паунов е много сериозно препятствие. Опит за десен оверхенд. Апъркът на Ангел Русев, но движението на Паунов е хубаво. Нови атаки в тялото, след това апъркати в главата. Точен беше бургазлията. Бургас е дал първият олимпийски шампион на България в бокса Георги Костадинов, който печели златен медал на Олимпиадата в Мюнхен през 1972 година. Имаме 4 олимпийски шампиони при мъжете и един шампион при жените. Стойка Кръстева, която в Токио спечели златото. Дано сега се поздравим с още един шампион. 5 боксери изпращаме на Олимпиадата в Париж. Те заминаха в петък и буквално след една седмица започват своите битки за олимпийските медали. Трима представители при мъжете. Хавиер Ибанес,
Радослав Росенов и Рами Килан и две представителки при жените, Станимира Петрова и Светлана Каменова. Всичките с потенциал за нещо голямо. От 2004 година България не беше изпращала петима боксери на олимпийски турнир. Опит за десен оверхед на Милен Паунов. Ляво-дясно куршена. Ангел Русев. Хубава десняшка на Русев. Край на първата част. Малко по-хубави неща направи Милен Паунов. Имаше две ситуации, в които неговите комбинации затрудниха Русев. Дебютира през април месец Ангел Русев, но тогава загуби от Димитър Димитров с нокаут във втория рунд. Димитър Димитров, още едно от откритията на Макс Файт, той направи страхотен матч с Кирил Борисов, който спечели. Милен е опитен и издържлив, казва Ангел Русев. Няма слаби черти, не подценявам никога моите съперници, но знам, че в този матч всеки удар може да е последен, защото сме големи момчета, казва още Ангел Русев. Ето ги прекрасното попадение в тялото и след това десния пъркът плюс ляво куршена Милен Паунов. Както обича да казва Росен Димитров, близнака, няма млади и стари в този спорт, има можещи и не можещи. Росен Димитров направи уникално завръщане на голяма тега вечер. BKFC. Това беше и неговият бенефис. Мач по правилата на бокса без ръкавици. Сега е време за втория рунд. Умее да играе в едно и също темпо Милен Паунов. Достатъчно опитен е, за да разпределя силите си. Ангел Русев трябва да наваксва. Десен напрекът главата. Ляво круше в целта. Браво на Ангел Русев. Страхотно започва втори рунд за него. Рискува малко повече, но така и трябва. От година Ангел Русев тренира заедно с Асен Василев и попива от неговия опит при професионалистите. А в столичната зала Фас той има шанса да прави спаринги с един от най-добрите български боксери в тежка категория Петър Белберов. Аркада на лицето на Милен Паунов. Много сериозно отстрани на дясното око. Кръвта влиза в окото на бургазлията. Активизира се Ангел Русев и виждате резултата. Няколко хубави атаки. Двамата непрекъснато допират главите си. Апъркът след команда брейк. Ляв прав на Милен Паунов. Дясно круше, точно беше Русев. Той добави още едно дясно круше. Прекрасна деснячка на Ангел Русев. Коренно различен излиза през втория рунд. Софиянецът. Двамата са много мощни физически. Малко по-тежък е Ангел Русев. Опит за ляв оверхед на Милен Паунов, който сега отново търси тялото на съперника. Задържаха се двамата в клинча. Десна пръкът и ляво круше при изтеглянето от клинча на Ангел Русев. Хитър момент, ляво круше, но наведе главата си Русев. Ляв прав сега. Малко повече от минутка до края на първата част. Опитва се Милен Паунов да бъде в близост до по-високия съперник. Русев все по-често започна да търси клинчовете. Започна мощно, експлозивно Ангел Русев, но дали не изразходва преклено много сили в началото на рунда. И двамата дишат тежко, което е нормално в тази категория, където килограмите са повечко и енергията свършва много бързичко, ако не е разпределена правилно. Опитва се да разкъса Милен Паунов, като междувременно търси атаки в тялото. Реферът става малко по-свободен бой. Скъсан беше клинчът и сега да видим финална атака на Милен Паунов. Ангел Русев определено спря да пуска удари. Измори се. Това е причината, вероятно. Трябва да внимават с главите. Десен апъркът, ляво круше, още един удар след голга. Силно завършва Милен Паунов. Дали това ще бъде достатъчно да вземе втори рунд, макар че в началото Ангел Русев направи много хубави неща. Ето и аркадата, Захари Мотавчиев и Благой Соколов във ъгъла. Два много опитни треньори, които редовно извеждат български боксери в чужбина.
широко отвореността е Ангел Русев. Ето го началото за него на рунда. Прекрасни попадения. Трябва много да внимават наистина с главите и двамата влизат. Сериозно. Стават още 2 рунда. Сякаш малко по-умерено действа Милен Паунов. Гледа да изразходва цялата си енергия. И това може да му донесе успех в дългосрочен план. Да видим какво ще се случи. Трети рунд. С ляв прав започва Ангел Русев. Неговата ръка е по-дълга и този ляв прав може да бъде изключително оръжие. Ще има доста клинчове до края на матча, сигурен съм. Въпросът е как ще се ориентират двамата в тях, който успее да извлече повече ползи. Милен Пълнов се опитва да работи в тялото. Сега ляво круше при разкъсването, точен беше Пълнов. Успява вече доста по-лесничко Милен Пълнов да скъсява дистанцията. Ляв прав, точен беше бургазлията. Между ръкавиците при втория ляв прав успя да направи отклон Ангел Русев. Атаки в тялото на софиянец, след това и дясно круше. Дори и при тези клинчове, когато няма екшън в останалата част от рунда, съдиите виждат тези удари. О, какво ляво круше на Ангел Русев. Искаше да откъсне главата на Милен Пълнов с него. Ляво круше пласира бургазлията. О, хубава комбинация на Милен Пълнов. 4-5 удара един след друг. Какво ще направи сега Ангел Русев? Вдига ръцете. Темпото е много по-ниско, отколкото в предишните матчове, но това е съвсем нормално. Когато имаме битка от тежка категория. Натиска здраво Милен Пълнов. Дясно круше, след това и ляво. Проблеми за Ангел Русев. Опитал прекътно, нямаше експлозивност в него. Левия прав също е без почти никаква скорост. Падат ръцете на Ангел Русев, което е лош знак за него. Финт на Милен Пълнов. О, какви крушета в главата на Ангел Русев. Ето това е рутината на Милен Пълнов. 20 професионални матчи в тежка категория е много сериозно постижение. Малко са българските боксери, които имат подобен актив. Като стана въпрос за тежка категория, очаква се през есента Комрат Плъв да се бие с Леонел Чар за световната титла. Най-вероятно този матч ще бъде в Пловдив, по това на футболен стадион, но разбира се, още нищо не е потвърдено на 100%. Проблем с лявата ръкавица на Ангел Русев. Развърта се, Милен Пълнов с поредна ефективна комбинация. Много точно успя да усети и движенията на своя съперник. Силен рунд за Милен Пълнов, още ни сблъсък на главите. Ангел Русев сега се съпрекът в тялото и край на третия рунд. Дори и факта, че Милен Пълнов остана в края на рунда в своя рол, говори за неговия опит. Така спести 6-7 секунди повече за почивка. Директно може да си седне на столчето, за разлика от Ангел Русев, който трябваше да прекоси целия ринг, за да почине. Първия и третия рунд за Милен Пълнов, а вторият може би беше за Ангел Русев. Така че още нищо не е решено. Четвъртият рунд ще определи най-вероятно победителен, но от това, което виждаме, въздухът на Ангел Русев поприключи. Тук край морето е и още по-трудно за бойците заради влажния въздух. Но добрата новина е, че позахладня. Подухва и лек ветрец. Виждате каква е атмосферата. Публиката няма търпение да види изключителните битки, които ни очакват от тук насетне с забележителен исторически мейн ивент. Бивш световен шампион се качва на ринга на Max Fight
Световен шампион с 6 защити на титлата в лек категория и 2 мача с Канело Алварес. Мигел Васкес, който ще премери сили с Йосиф Панов. Най-сериозното изпитание в кариерата на пепелянката. Време е за последния четвърти рунд. Милен Паунов започва много мощно отново. Скъси дистанцията с хубави леви прави, маркиращи удари, които да ангажират гада на неговия съперник, преди да засили дясното круше. Хубава деснячка на Ангел Русев, който сега атакува и тялото. От някъде намери сили Ангел Русев. Трябва да натисне в този рунд Русев, да извлече всичко, което му е останало. Както си казва, дори изпаренията в резервуара, за да може да вземе рунда, ако иска да бъде конкурентен и да спечели тази среща. Отново здраво боличкане, от което Милен Паунов се възползва. Той работи в клинча, за разлика от Ангел Русев. Милен няма намерение да дава. Ляв прав на Паунов. Боксерът от Бургас със всеки изминал рунд играе със все по-добро настроение. Сякаш му трябваше малко време, за да успее да напипа ритъма на тази среща. Много тежък удар успя да вкара на Айзък Ли само преди месеци да го нокаутира. Сега брутален апъркът в тялото, след това един в главата. Ляво круше. Точен е Милен Паунов. Ляв прав в целта. Паунов след това с апъркът. Ангел Русев е във въжетата, но се опитва да спре Милен Паунов, който върви към него. Десен апъркът. Браво на Милен Паунов. Страхотен удар. Десен прав забива българинът. Апъркът в тялото и ляво круше. Браво на Милен Паунов. Отново силни моменти за него. 40 секунди до края на матча. Имаше хубави изяви Ангел Русев в матча, но беше непостоянен. За разлика от него, Милен Паунов в трети и четвърти рунд показва своите умения. В доста интересен, агресивен стил за наблюдаване. Дясно круше на Милен Паунов. Отново беше точен, сега и атаки в тялото. Държи Милен Паунов с лявата ръка. Край на матча. Раздадаха се двамата. Но мисля, че победата ще бъде за Милен Паунов. Трети и четвърти рунд категорично за него. Първия също по-скоро за него. Както винаги, най-интересните повторения от нашите колеги от АМС, които отново правят прекрасно телевизионно излъчване за всички фенове на бойните спортове в България. Пряко в ефира на Нова Спорт. Вижте комбинациите на Милен Паунов. Това е неговата дистанция, близка. Той тук се чувства най-комфортно. Все още нямаме нокаут, все още нямаме събмишън. Всички мачове до момента са завързани. 4 битки, които приключват със съдийски решения. Дами и господа, уважаеми телевизионни зрители, победител в тази среща с единодушно съдийско решение. Вашите аплодисменти за Милен Паунов! Напълно заслужено втора поредна победа за бургазлията. 40-годишният ветеран може да бъде пример за своите по-млади колеги. Не се предава отново като победител, ще слезе от ринга на Макс Файт.